И така, бомбата е така, на лице сме всички. Потегляме от северната страна, ще качим Сараяр. Ето го, северното изкачване. Ето ицето, полека-лека се качва. Не мога да го чакам. По-добре е тук да се спусим. Тука побя.
Сега се спусним и кошкаре. Слизаме направо по-надолу. Да. Няма да качаме тук на това. Добре, чай с миньора, къде си.